Проблемът в училище е, че вярното уви за тях е грешно. Повярвай, бях изритван много пъти, аз и знам. Те искат да си много по-сръчен, по-учен. Защо е нужен стрес, питам. Но стига спор от този миг. Животът е пред нас. В този живот нека се плъзнем леко по гладък склон. Без да робиш, що се тровиш, празна глава, грижи не носи в този живот. Ловко сърфирай, хитро лавирай, ето защо няма смисъл, мъдрецът е написал. Танцувай този луд живот. Този живот с танц да се турнем, нека да вдигнем шум. Скорострелно и безцелно скачай без страх, нищо не губиш този живот. Без да му мислим, нека се вихрим, щом сме на ход. Бой с тъгата, стой в играта, танц наречен живот. Отивам да уча навън. Не мога да... Има бал тази нощ в Озас, нали сме там вечерта. Там си до сутринта, с момиче мечта, страстна игра. Хайде сме тази нощ в Озас, на бал сме, нали? Там си всеки обича този живот. На прах ще остане, ни край няма друг, няма смисъл, мъдрецът е написал. И до край, и до край, стой в танца. Галинда! Галинда! Здрасти! Ето. Задръж я. Аз имам много. Плача доста. Благодаря. О, аз се надявам да ми запазиш един танц. Ще съм в залата и ще чакам цяла нощ. Толкова мило. Знаеш ли кое ще е още по-мило? Виж, момиче красиво седи в количка, ей там. Не е честно, знам, ние днес сме на бал, не и тя. Ах, кой ще стопли сърцето мое с един малък жест, с покана мила. Може аз да я поканя? О, Бик, за мен ще сториш това. Бих направил всичко за теб. О, сега ли? Защо не? Да я поканя сега? Защо не? Тя е там.
Бива си те. Не знам какво имаш предвид. Обичам да помагам. О, и случайно съм свободна до вечера. Все пак. Щом двама с теб се видяхме, от първия миг разбрахме. За мен си той и тя съвършени, един за друг родени в този живот. Няма да познаеш какво ми се случи. Какво? Онзи съвършено очарователен маник ме покани на танци. Каза, че отначало го било срам да ме покани, но Галинда го окуражила. Чакай, Галинда? Не дей. Не казвай и една дума повече срещу нея. Предстои ми най-хубавата вечер в живота ми. Благодарение на Галинда. Тази нощ за пръв път в мен надеждата се връща. Щом това момче Галинда днес откри, искам този хубав жест да й върна от сърце с благодарност. Елфаба, виж, знам един за друг сме и Галинда вярва в това. Знам един за друг сме, аз и Бог. Моля те, Елфаба, опитай да разбереш. С теб съм. И едно пиве. Галинда, с Неса си говорихме за теб преди малко и... О, и ние так му си говорихме за теб. Че трябва да дойдеш до вечера. Не разбирам. Ти да си с нас. В Оздъст. Аз те каня. Защо? Ами, защото всички ще са там. И не казвай, че няма какво да облечеш. Може да сложиш това. Отива на всичките ти туалети. Я гледай ти, връх има тя, и то черен по модата. Ще стои вълшебно точно на теб, страхотен стил. Ще стои вълшебно, вземи от мен за спомен много мил. Ще ни арестуват. Много е светло, много е светло. Хайде, хайде! Извинете, че ви безпокоя, но ще ви помоля за нещо. Чакай, не махай! Слушай, Неса. Да? Неса, търся думите, къде са, исках аз. Виж, нещо с теб да споделя. Знам, че може да греша. О, Бог, разбирам те. Знаеш? Предполагам ти е жал, нали в количка седя. Ами, не е ли така? Не. О, не.
Не мисли, че от съжаление. Ти си страхотна. Поканихте, защото... Защото... В очите ми прекрасна си. О, Бог, за мен чудесен си. И знаме ти за друг сме, може би това е шанс. Знаме ти за друг сме и ти ли го мислиш? Ами канете на танц. Моля? На танц.